Докато разработвам следващата си група, в която ще работим заедно с страховете, с това как да разгърнем нашия потенциал, води определени записки, които ме навяват на мисълта, че има много видеа, в които не сме говорили за тези наши страхове. Страховете, които идват от това да не останем сами и какви компромиси правим за това да не останем сами. Тъй като съм в работен процес, малко косата ми е на всички видове страни, но вие вече сте свикнали с моите прически, с моя външен вид. На въпроса. Не говорим за страховете и тази наша травма от изоставяне, която е много дълбоко свързана с връзката с бащата. Защо казвам за връзката с бащата? Сега тези, които имате проблемна връзка с бащата, не сте близки, можете да имате тази травма от изоставяне, която да ви приковава към човека, с който се намирате в момента. Много важно за нашето съзряване и озряване е да можем да пускаме с благодарност и с любов. Какво имам предвид с благодарност и с любов? Тоест да не оставаме с хора, които не са подходящи за нас. Да можем да ги пуснем и да им пожелаем да бъдат щастливи наистина от сърцето си, защото докато не затворим една врата, не можем да отворим друга. Тъй като няма да бъде пълноценно свързване и обвързване. Онова, което ни държи при човека, който не е за нас, е това, че не можем да пуснем онова, което мислим за сигурно. Само, че това сигурно дали е добро за нас. Ако то наранява сърцето ни, ако наранява човека, който сме, ако не получаваме отношението, което е най-нормалното и правилно да сме близки и да можем да си споделим истината, тогава какво правим при този човек?